Сега първо искам да благодаря на всички за това, че почетохте нашето събитие. Специално бих искал да благодаря на 10-тимата ментори, които се съгласиха да отделят част от своето ценно време, за да споделят знания с младите предприемачи. Благодаря също така на нашите партньори от LaunchHub, Eleven, също от Start It Smart, благодарение на които ние имаме възможност да поканим едни наистина предприемачи, в които вярваме, че имат бъдеще и които имат потенциала след, надявам се, в средносрочен или най-малкото дългосрочен период да влязат в нашата класация на най-влиятелните българи и да променят България към добро. Благодаря на генералния ни спонсор Пощенска банка, както и на ко-спонсора ни Rolex. Миналата година на същото събитие, което обаче се проведе през месец март, тогава беше и първия рожден ден на Forbes, ние обещахме, че в съвсем близко бъдеще ще имаме възможност да ви представим нашето приложение за мобилни устройства. И така това време дойде и всъщност сега ще се опитам да ви представя нашата класация за най-влиятелните българи, топ 50, използвайки мобилното приложение, което от днес вече всеки, който има iPhone, подчертавам за момента iPhone, може да си го свали. Кода може да видите тук дясно от мен. Така че всеки, който има iPhone, може да си свали приложението още сега. Всички останали, които имат Android, ще трябва да изчакат една седмица. Така че нашите приятели, които създадоха приложението, обещават в съвсем скоро време и такива като мен, които имат Android, да имат достъп до съдържанието на Forbes. Само да уточня, че ние няма да пускаме поне за момента цялото съдържание. Ще подбираме определени истории, определени проекти, защото смятаме, че все още има бъдеще в хартиеното списание. Бих искал специално да благодаря на нашите приятели от DigiMark, които ни помогнаха с производството на това приложение. То специално искам да отбележа е безплатно. И сега преди да ви кажа първите 10 в нашата класация, искам да разкажа накратко методологията. Миналата година имаше бележки, които според мен бяха правилни, че преди да се покаже каквото и да било класиране, трябва да се каже на каква база то е направено. Първо, това е класация, изготвена изцяло по методология на Forbes, която е утвърдена в продължение на много години от нашите американски колеги. Начинът на подреждане е напълно ясен и също така изключително важно е, че самата класация, въпреки че има много ясни и обективни критерии, все пак трябва да се приема като позицията на екипа на Forbes. Основният критерий, който сме поставили при избора на тези 50 човека и тяхното класиране, е ресурса, с който те разполагат или който контролират, най-общо казано. Този ресурс може да бъде политически, висока позиция в иерархията на държавата, висока позиция в управляваща или опозиционна политическа партия, разполагане с големи активи и голямо нетно богатство, големи приходи в компанията, в бизнеса, който съответната личност прави. Вече казах, че класацията включва 50 влиятелни българи, но ние тук ще изброим първите 10 отзад напред. 10-та позиция Валентин Златев, Лукойл България. 8-та и 9-та позиция Ивайло Мутафчиев
и Цеко Минев, Първа инвестиционна банка. Най-голямата банка в България, собственост на българи. 7 позиция Делян Пеевски, Нова българска медийна група, депутат от ДПС. Номер 6 Сергей Станишев, председател на БСП и президент на ПЕС. Номер 5, 4 и 3 Тихомир Митев, Марин Митев и Иво Каменов, Химимпорт и доста диверсифицирани бизнеси вътре и извън Химимпорт. Номер 2 Ахмед Доган, към момента почетен председател на ДПС. И номер 1 Цветан Василев, Корпоративна търговска банка. Миналата година на първо място беше тогавашният премиер на България господин Бойко Борисов и на следващия ден след нашето събитие, на което обявихме, че е номер 1, част от медиите писаха, че не е дошъл да си получи наградата. Специално искам да уточня, че това не е церемония по награждаване. Това е една класация, която правим по вече ясните критерии, които можете да прочетете и в самото списание, точно до там, до мястото, където сме посочили кой е първи, т.е. в самото начало, за да знаете какво точно виждате от тук нататък. Седем от хората, които влязоха в топ 30 миналата година, сега не влизат дори в топ 50. В класацията има 28 политици и държавници, 20 предприемачи и 2 представители на неправителствения сектор. Конкретно това са синдикатите. Тази година от класацията отпаднаха почти всички представители на така наречените think-танкове. Икономисти, политолози, социолози, социални антрополози. Средната възраст на хората в топ 50 е 50. Главен изпълнителен директор на Атика Медиа България, както знаете, издател на Forbes България. In this project, we try to appoint 30 Bulgarian young entrepreneurs, which, as we call them, are the bright minds of this country, and they have a future. So, except from the powerful list, we haven't the future coming. In this direction, Forbes Bulgaria has decided to reward 2 of these young entrepreneurs by offering them the possibility to attend in a master's degree in cooperation with the Bulgarian Business Institute. The first person that Forbes Bulgaria is going to reward with this master's degree is Mr. Boris Kolev from Digimark, which is a company which is making software development and mobile applications. За мен това е много голяма чест. Благодаря много за признанието, особено като го получавам от Forbes. Просто наградата е не просто грамота или статуетка, това е нещо, което е може би най-ценното нещо образование. Така че ще се радвам да посещавам ВУЗФ и Бизнес института и мисля, че това е най-интересната награда, която съм получавал до тук и ще ми бъде най-полезна. Благодаря много. Congratulations to Boris. As you see, the master program is about innovations, and in this direction, the next bright mind has made a great innovation. We are talking about Georgi Chipov, which he made an innovation by constructing a mechanical mechanical hand for disabled people. So I would like to call Mr. Georgi Chipov from Chipoland to receive the master's degree. Като инженер аз мога да проектирам почти всичко, което си поискам, но за да превършам своите идеи в реалност, за да достигнат до хората,
аз имам нужда от познания по бизнес и се надявам, че с тази магистратура ще получат необходимите ми знания, за да достигнат моите изобретения до хората. Браво. Last but not least, I would like to mention and to emphasize to everyone that Forbes Bulgaria is not awarding personalities, is awarding business practices, companies, and successful business models. This is the way that we want to have the DNA of the brand for this country, and we really believe in the successful business models. In this direction, we have some very premium CEOs and people from entrepreneurs from the local society here with us, which they are going to network together with young entrepreneurs tonight. Jordan is going to tell you more about that. Thank you. Сега е момента да ви припомня и едно друго събитие, което ние вече 2 години поред провеждахме и което вече се случва и 3-та година. Това са бизнес наградите на Forbes. В момента тече процедура по и Цветан Лъжански, сериен предприемач с много различни бизнеси. Уважаеми госпожи и господа ментори, много ви благодарим за това, че приехте нашата покана да предоставите част от вашето знание на младите предприемачи. Сега за младите предприемачи само да кажа, че тези 10 успешни и опитни предприемачи